последния ден на специализираните изложения Булконтрол и вода София се намираме на щанда на фирма Акварор. Фирмата се занимава, представя всъщност водопроводни, канализационни системи и системи за дистанционно отчитане. А относно новите продукти ще разговаряме с господин Бояджиев, който е търговски директор на фирмата. Направете презентация на новите продукти. Новите продукти, които представяме на тази годишното изложение, са свързани с измерването на вода. Представяме най-новия продукт, производство на фирмата Sensus, водомер, резбови водомер от половин цол до ДН50 като размери. Много висок клас на точност с много дълъг експлоатационен срок. Това е съвсем нов продукт за сектора измерване на вода, който до сега не е произвеждан от никой производител. Друго ново, което може да се похвали Акварор, в момента финализираме един проект за дистанционно отчитане на водомери съвместно с ВИК Русе, който обхваща цялостно дистанционно отчитане на водомерите на град Мартен. Това е нещо, което се прави за първи път в България и очакваме, може би тук до края на следващия месец, да въведеме 100% в експлоатация системата, при което град Мартен ще стане първия в България, 100% отчита се дистанционно. И продукти, с които се гордеете? Продукти, с които се гордееме, комбинирания водомер, който има и златен медал от Пловдивския панаир. Един така много прецизен уред, който дава много големи възможности на ВИК дружествата в страната за точно и коректно измерване. Така като основен фокус, ВИК системите за дистанционно отчитане на водомери, които носят много позитиви както на крайния клиент, така и на ВИК дружествата. По този начин клиентите могат да контролират сами разхода си за вода, могат да правят икономии и в крайна сметка всичкото това нещо се фокусира върху опазването на околната среда, в която живеем. Вие малко ме изпреварихте. Следващия ми въпрос беше: какви са перспективите за развитие в бранша? Перспективите все повече се насочват към новите технологии, както е дистанционното отчитане, както е другите решения, които могат да влияят върху икономията на вода, върху спестяването на вода, така че да можем да съхраним този безценен ресурс за бъдещите поколения. Доволни ли сте като участник в изложението и смятате ли, че изложенията като такива са правилния формат за създаване на контакти, за популяризиране на продуктите и системите? Да, специално изложението Вода София е много полезно за нас с това, че е един форум, на който ние се срещаме с досегашните клиенти и партньори. Обменяме идеи, обменяме опит, обменяме иновативни идеи. Съпътстващата програма с конференциите е също много сполучлива и така добре партнирана самото изложение. Да, за Булаква. Другото, което е полезно, че тук осъществяваме много нови контакти с партньори от чужбина, други фирми от сектора вода, което като цяло създава предпоставки за по-добро развитие на ВИК пазара в страната. Желая ви много успехи. Благодаря. Това беше
щанда на Акварор в последния ден на изложенията Булконтрол и вода София, които се проведоха от 29 май до 31 май 2013 година.